Thank you.
Что поверяешь, что ты поверяешь? У вас что там лежит? А, будто не. А дальше мы направим друг под. Сейчас мы почем ранки, то есть побольше. Не, няма как да играть. Що там по два или по един може. Не, ранкет там по един или по един или по два може. А другото е само тим. Със оня вечер игра. Но трима не може. Абе, я моля, че не ми се обяснява. Ще влизаш ли по-бързо или не? Колко минути имаш? Хубава, ще изчакам. Защитвам ги.
Ако изделя майсти, не си вляха да за смея. Да имаме да почва, не? Няма! Минаха две! Чухте периферията на живо колонки. Придаването зелена сила се излъчва с помощта на светлини. Чичуме се. Дома ли ще остои джунглата? Целият свят приклива да бува. А вие какво правите по въпроса, ще ви кажа. Чухате провал, провал. Ама, поне се учим от всяка попусната грешка, колкото да е болезнен. Върто пиламите. Малки майнурки, заверят ни с камъни. Джунглата от престрелудена. Мразя да ни се покрия. И мразя да ни се покрия. Отгответи хей. Гол. Е, от сбора ли? Но се, не го знаеш. Ама е много. Ние вчера направихме една победа и една загуба. Загуба направихме, защото нашите бяха слаби. Една минута. Що бе? Колко километра? Абсолютно не за мене! Поставили сме! Ничего не
Отлично! Няколко тона вече са доставени. До вечера ще направим изпитание. Айде, аз ще игра с тебе. Защото той ще почна да играе. Скоро ще! Нормал. Чувате ли си, бе? Айде, по-бързо идвай, бе! Колко бе треба вече? Аз ли според те гледам детко е бълък? Не. Като се сетя за Биби, опрещам за нази гадот ми реда. Лелют следе, намерихме едни много тайнствени боклуци. С помощта на духът Отем, на четирите вятъра, Барбикю, ще изградим плада, за да прогоним лошия дим. Ще бъде неприятно за деликатните ми ноздри. А
Ако бях по-голям, ще да прасна този, който си е хвърлил буклука в джунглата право в носа. Малко биле не бива да вълнува толкова много. Господин Тупанга Дако, не можем да бездействаме. Трябва да намерим виновника и да му набием в главата, че ние живеем тук и джунглата ни не е помнище. Малкият ми бунтар, на твоите години бях същата. Не поратих хората да грабят поливадите, защото бях убедена, че тревата била пръща. Леле Цвете толкова ли обича тревата? Забележително. При мен не се чува. Ще спипам буклукчета, докато цапам. А, готов си, аре. Хубаво, аре ти бързо пак тръгваш. Що? Що? И при мен е беше, и аз за тега дарах на Денис. Смелост, Хектор! Мисли какво би направил Марсу! Марсу, ти ли си? Марсу, много се радвам, че си тук. Ще го пипнем заедно. Пази се! Чия? Не, не, трябва да сме бдителни. Марсу, суби избухно. Прави. Е, ти ако ще дебна сам. Ако трябва ще те повика. Един копиши живи и здрави, другото го има в мола.